Благодаря ти за този въпрос, защото да, мине не мине, като че ли по някакъв начин Данюва мама, записана преди 30 години, живее, вълнува, пее се от толкова много хора и като че ли единственото нещо, върху което искат да намерят някакъв компромат, това е, че нали, едва ли не аз съм една крадла и съм записала тази песен и не казвам първоизточника. Не, скъпи приятели. Когато запях тази песен, многократно съм казвала, нямам такъв случай, в който ако ме попитат или по някакъв начин тръгне разговора да го скрия. Нямам причина за това. Само, че тази песен аз не съм я изпяла по начина, по който съм я чула от певицата. Това е Мария Балтаджиева. Това е моята версия. Аз не знам дали на вас ви звучи гласът на Мария Балтаджиева, но мисля, че много са малко хората или много малък е региона, в който я познават. И аз не познавам други авторски песни от тази певица, за разлика от смятам, че ние сме направили доста така голямо творчество и то се запява.